В предишния епизод на Предизвикателството за пореден път се убедихме в професионализма на близнаците и техния екип от механици. Богатият им опит в ред български и международни състезания, познанството им с легенди в спорта, досега им до различни автомобили и модификации ги довежда до днешния перфекционизъм и прецизна работа. Без съмнение, подборът на частите и оборудването за Wranglер са най-правилният избор за състезание като Rainforest Challenge Малайзия. Работата по състезателния Wranglер продължи с монтиране на два нови алтернатора. Пред очите ни безглобена и основната, чудовищна и невиждана досега лебедка, не с един, не с два, а с цели 3 електродвигателя. От Петър разбрахме и как по-точно работи тя. Междувременно момчетата получиха поръчка от настоящият навигатор и бъдещ пилот Иван Ефремов за модифициране на Сузуки Витара, джип с който той би искал да се включи в българският офроуд шампионат още тази година. Срещнахме се с Теодора Велева, която ни разказа за нейните задължения по заминаването на отбора за Малайзия. Днес работата ни ще продължи с монтиране на задно разположения радиатор и тавана. Специално внимание ще обърнем и на необходимото за оцеляване в джунглата оборудване. Какво правите, момчета? С какво продължавате по джипа? Достигнахме до етап, на който трябва да наредим някои от нещата, като за днес задачата е задно разположения радиатор. Вече сме направили лапите, които го държат и скобите. Ще го сложим и след това изработиха вчера един покрив. Цялата работа е, че организаторите искат да има стабилен покрив над автомобила, заради падане на клони, змии, дори може да падне змия вътре в самото купе. Задно разположения радиатор дава ред предимства на състезание като Rainforest Challenge. При този начин на монтаж питата не може да се набие с кал. Предотвратява се загряване на двигателя, олекотява се предницата, освобождава се място в коша за допълнителни агрегати и лебедка. Дава възможност за по-голяма водна система, т.е. автомобила ще носи повече антифриз. За съжаление, задно разположените радиатори имат един основен недостатък за пилота и то е липсата на видимост назад. Но спокойно, за всички ни стана ясно, че тези момчета имат решение на всеки проблем. Нека чуем как ще се справят с този. Това, че не може да вижда назад водача, ще го компенсираме с камери за обратно виждане. Мислиме да сложим две микрокамери, които са противоводни, wireless, с малък екран. Подсъзнателно поглеждайки в огледалото, ще има дисплей, на който ще виждаш двете камери вляво и вдясно, точно какво се случва. Предвид факта, че маршрутът е осеян с дървета и храсти, страничните огледала в повечето случаи са прибрани. Друг проблем за видимостта се оказва и полепналата по тях кал. Това е специален радиатор, който е със задно вграждане. Пистите са на 4 реда и се използва при къстъм возила като рок краулинг, пустинни бъгита и други. Както виждаш, и двата входа и изхода са от едната страна разположени. По този начин самата водна система минава по-компактно, не е с различен вход и изход. Отново, за да не се повреди, в предната част на радиатора се поставя метална решетка. Всички екипажи ли залагат на задно разположен радиатор? Ами точно тези сериозните, които аз съм гледал, на абсолютно всички джипки и радиатора отзад. Зрителите могат да видят, има едно филмче на руски отбор, които отидоха с предно разположен радиатор и буквално на първия СС го задръстиха с кал и прегряха двигател. Посредством монтажни планки радиаторът се захваща към джипа. Това прави връзката много по-стабилна. Важно е силуетът на самия радиатор да е по-ниско от главният ролбар, за да може при евентуално обръщане в случай на мека кал или камък той да се запази. Разбира се, допълнително ще бъде изграден предпазител и багажник. Джипът е доста добре подготвен, но всяка година организаторите сменят маршрута. Има ли нещо, което може да ви изненади? Това състезание не е точно типа състезания, в които трябва да се бориш пряко с конкурентите. Така наречените пръв или кръв. Да, там борбата е предимно между теб и природата, като тя предлага наистина уникални предизвикателства. Пилотът не трябва да е нервен. Виждал съм нервни пилоти, които пребързат към дадено препятствие и получават абсолютно глупави повреди, които, повярвай ми, в джунглата, в тази атмосфера, в тези ситуации е много лошо да имаш повреда по автомобила, защото
условията са нечовешки. Днес ще се срещнем и с още един от членовете на първият български отбор, заминаващ за Rainforest Challenge. Запознайте се и вие с пилота на чудовищния Вранглер. С близнаци се запознах преди около 10 години, когато си търсех кола и кой да ми я направи. Разпитвах наляво-надясно кой занимава с такива тунинги и в един момент стигнах и до тях. Те ме посъветваха тогава за Вранглер, тъй като той е най-лесен за модифициране и може да се постигнат огромни резултати, има много възможности. Намерихме и започнахме да тунинговаме сегашната кола. Аз винаги казвам, че за мен хоби без двигател не е хоби. Всичките ми хобита са свързани с някакъв вид моторни спортове и карането на джип офроуд е едно от моторните ми хобита. В крайна сметка всичко опира до удоволствието от шофиране, пилотиране и адреналина. Иван Киров, пилот, роден на 22 ноември 1976 година. Занимава се с внос, продажба и поддръжка на едра строителна, пътностроителна, минна техника и други. Любител на бързите автомобили и високите скорости. Запознава се с близнаците преди 10 години. Така започва увлечението му и по офроуда, като от леки туристически разходки преминава и към състезания. Страстта му го отвежда до участие в Балкан офроуд маратон, Тесалоники Адвенчър трофи, трак рейсинг състезания. Неведнъж завоювал призови места. 2007 година, когато Петър отиде до Малайзия за първи път и се върна, той като един професионалист гледа състезанието и дойде и каза: нашата кола е перфектна за там. Та идеята за ходене в Малайзия се беше породила още с неговото първо ходене. И в крайна сметка седнахме, мобилизирахме си и решихме да се подготвим и да тръгнем. Имаме мотивацията, възможностите и уменията като тим, така че сме напълно уверени в себе си. Ролята на навигатора е почти толкова важна, колкото на пилота. В това състезание конкретно, може би ролята на навигатора е дори по-важна, тъй като състезанието са кратки отсечки, които се минават всеки ден. И те са кратки, защото са много трудни и обикновено се минават с много препятствия и използването на лебедки. И навигатор е основно този, който излиза от колата и оперира с външното оборудване, лебедки, стълби. Така че реално погледнато той е уникално важен, тъй като на ден може и по 100 лебедки да се наложи да се хвърлят, така че неговото физическа подготовка и умения са от изключителна важност. За да бъдат изпълнени всички изисквания на организаторите, на джипа трябва да се постави покрив. И тъй като оригиналният хардтоп е доста тежък с стъкла, които допълнително утежняват общата конструкция и вдигат центъра на тежестта, момчетата изработват олекотен вариант. От какъв материал е изработен? Това е, както хората го познават, те наречения стъклопласт или стъкломат, но това е по нова технология, самите нишки, 3D нишки са. Направиха го нарочно да е много пластичен, за да може да поема кинетичната енергия от ударите от бамбук, от клони. Не трябва да е много дебел, защото когато дебел едно, че е тежък и второ самият той няма пластичност и се чупи много по-лесно. След това ще взема парче, ще демонстрирам колко е здраво. Време е да преминем и към монтиране на тавана. Това е първото напасване. Още вчера горе-долу определихме къде ще свършва и как ще свършва. Искахме да е малко по-назад, но преди това, че тук ще носят и други инструменти, като крик, лопата, котва. Има вероятност да пречи, може би. Ще пречи, сигурно че ще пречи, затова го скъсихме още. А освен това той ще създаде зона на ниско налягане, така наречената, за да може по-добре да работят вентилаторите. Отдухването ще бъде по-добре. Въздухът, който постъпва отпред, няма да се забива директно, падайки след колата. Според правилника за участие, кабината, освен допълнително подсилена с Roll Cage, трябва да бъде и абсолютно затворена, с цел безопасността на пилота и навигатора.
Малко по-рано в епизода Петър ни обеща и тест за здравината на материалите. Ето го и него. Обещахме демонстрация с задните панели и здравината на покрива. С какво ще започнем? Сега ще покажа. Това е задният материал, от който ще изработим задния панел. Това е поликарбонат. В последните години поликарбонатите изключително напреднаха, като стават все по-здрави и по-устойчиви. На всичко отгоре може да си избереш цвят, дебелина на материала. Той е много пластичен, може да се обработва под различни форми, като включително и се предлага с двойна UV защита. При външна употреба, въздействие от слънцето, не се нарушава неговата здравина. Сега ще демонстрирам колко е здраво. Избрахме това парче от 3 мм, защото е много леко. По принцип отзад опасността идва при тегляне с лебедка, когато се откъсне кука, точка на захващане или някой шегел. Той се връща буквално като куршум към колата и е доста опасно. Както за пилота, който не очаква нищо, така и за други хора. Това е много важно, задните панели да бъдат много здрави. Искаш да кажеш, че това нещо може да спре скъсано въже или нещо друго? Да, абсолютно. Сега ще демонстрирам. Имам предвид, че когато от този материал значително се увеличи дебелината, примерно при сантиметър от него, от пистолетен куршум не може да бъде пробит. Добре, дай да видим. Сега ще покажа. Сега ще отрежем едно парче. Ето виждаш колко е лек. Да. Много е леко. И сега ще направим един зловещ тест, който би трябвало да те увери, че е достатъчно здрав материала. Ето сега, например, виж, тук ще го пробваме на този ръб на менгемето, като натоварването ще е двойно. Нали? Веднъж отпред ще бъде с чука, втори път отзад ръба на менгемето. И остана напълно здрава. Да, виж, това не е обикновен плексиглас, който би се пръснал в случая на парчета. Ето сега ще видиш, например, още по-силно. Да, огъла се, но не се чуп. Да, като остава горе-долу се запазва формата. И когато е здраво захванат по конструкцията на рол кейджа, е наистина сериозна преграда. След като се убедихме в здравината на поликарбоната, е време да тестваме и тавана. Това е, явно днеска е ден за тестове. Това е парчето, което виждаш отгоре, остатък, който е изрязан. Лек е, няма чак мога така ти дам да видиш колко тежи, за да не се набоскаш, па го да видиш колко тежи. Изключително лек. Да, като е много тънък, нас не интересува колко е пластичен и как поема кинетичната енергия на тъпи удари, защото тук ще има удари от клони. Ето сега ще го демонстрирам, да видиш. Погледни го. Няма чупене. Като той още не е изсъхнал, това е от вчера, още сурово. Сега ще го сложим тук да видим за счупване на ръб. Един тест. Виждаш на кой удар, като не се нарушава структурата цялата, той има и памет. Ето сега пречупихме част от нишките, но въпреки това не се предава и ремонтът е много лесен след това. Временен ремонт имам предвид. И нас това не ни удовлетворява като здравина и лекота. Какво е предимството на това да изработваш сам всичко, което ти трябва? Това е единственият начин да спазим изискванията. Ако ползваме стокови части, така наречените, няма как да стане. Или ще трябва да е цяло покрива, ще има стъкла, няма да е толкова здрав, няма да е дори цвета, който ни трябва. Ние умишлено залагаме на светли цветове, защото там е много топло. И колкото е по-светъл цвета, толкова по-добре. Добре, момчета, оставам вие да продължите с работата. Ще се видим след малко пак. И докато те работят, нека се върнем обратно към разказа на Иван Киров, пилот на състезателния Вранглер, за да разберем какви са неговите очаквания за това състезание и има ли нещо, което може да застане на пътя към победата.
това, че Rainforest Challenge е едно от най-трудните, всъщност той е категоризирано като топ 10 от най-трудните въобще моторни състезания в света, е една от причините, поради която ние решихме да ходиме точно на него, тъй като обичаме предизвикателствата. Освен това, до сега български тим не е ходил на Rainforest Challenge, ние решихме да сме първите, да поопитаме. Иначе притеснения относно състезанието, аз нямам никакви. Аз цял живот съм обичал природата и оцеляването и винаги съм си мечтал да си изпробвам и себе си, и психиката си, и оборудването си в една истинска ситуация. Джунглата в Малайзия е една от най-старите в света, над 130 милиона години и ние ще можем, освен да покараме малко джипи, да се състезаваме, да видим нещо уникално. Другото, което е, отивайки на Rainforest Challenge, ние поставяме едно добро начало, тъй като никой до сега от България не е ходил и ако отидем и проправим път, се надяваме другата година и други екипажи да ни последват и да отидат да представят България подобаващо. Обратно в сервиза при близнаците. Петър ще ни демонстрира част от предимствата на джипа, който те са избрали за това състезание. Ела да ти покажа защо Jeep Wrangler има предимства. Той е като едно голямо лего, за него има страшно много след продажбени подобрения, като например се предлагат над 10 вида врати. Започват от цели, има с такива, които се разглобяват, има половинки, има тръбни. Ето сега, например, може да видиш, това е от смекия хардтоп, който посредством цип се затваря и получаваш нещо като нормален панел и нормален прозорец, който също така може да се отвори. С лекота се маха, погледни само за колко време става. Ето, вече го няма, да, с едно движение. И по този начин вече има доста по-добра видимост към препятствията, вратите са олекотени. Понякога дори качването става доста по-бързо с този тип врата. Като при него интересното е, че борда е задигнат на купето, долния борд. Това е поради две причини. Едната е, когато джипката потъне в дълбока кал, вратата е разположена по-високо и тя не запира в самата кал. А другата е, че при водно преминаване на водно препятствие, борда е по-висок и водата не прелива лесно вътре в купето. Недостатъка е при качването, но пък ние имаме и тук тези тръби, които за всекидневна употреба е като недостатък високия борд, защото постоянно трябва да си дигаш кръка повече, когато се качваш. А има ли някакви по-специални изисквания за вратите? Специално за това състезание? Има състезания, на които трябва да няма врати? Трябва да има врати, защото качването и слизането е постоянно. Това означава, че има етапи, в които пилота трябва да слезе, да анулира часовника, по който се кара, хронометъра, и да се върне обратно в автомобила. Затова е важно да е с врата. Самата джипка, да не е от тези тръбни конструкции, които трябва да се прескачат. Но има изискване за врата минимум 1/3 от купето или общо взето до лаката на пилота и навигатора. Също така, защо е това изискване? Защото тук вече се слага логото на състезанието. Като наказателни точки дават 100 наказателни точки, когато се отвори вратата на автомобила по време в специалния участък, в СС. Ако вратата се отвори, смята се, че застрашава публиката, че не е добре това нещо, се дава наказание също. Ето сега, например, може да видиш колко лесно се отстранява тази врата. Тя просто се хваща, се изважда и вече става без врати. Става без врати. Да. Това е предимството на тази конструкция на Jeep Wrangler. Следващата задача пред момчетата е да преценят откъде и как ще бъдат прекарани водните маркучи. Предвид, че трябва да се прекарат през купето, е нужно да са сигурно и здраво направени.
защото при сериозен теч или избухване на мека връзка се застрашава животът на състезателите. Работата ни за днес приключи. Утре ще продължим с любопитна информация за видовете амортисьори и тяхната употреба. Ивайло каза, че ще сменяте амортисьори и цял ден чувам думичката coilover. Да, точно така. Обясни за какво става въпрос. Сега ще ти покажа. Значи това е стандартният амортисьор на един автомобил. Точно тези ги свалихме от въпросния джип, който не предлага толкова способности, колкото един coilover. Значи какво представлява, грубо ще го обясня, за да може да се разбере. Coilover е амортисьор, на който е вкаран вътре в пружината, като можеш да имаш две пружини, или една или две пружини. По-добре е да е две пружини. В този момент долната пружина, която носи по-малко килограми, вози това е меката част, горната е по-твърдата. Когато долната пребере до край или се сгъне до край, започва да работи горната. Може да работи двете, това всичко е до настройки. Просто при тях имаш много настройки, като автомобила може да му изправяш стойката, да го повдигаш и да го правиш по-нисък. Освен това, вътре има така наречените шайби, пак грубо го казвам, за да не задълбавам толкова. Аз ето ги мога да ти ги покажа. Ето с тези шайби се сменя компресията. Баунд, ребаунд, може да се настройва това колко твърдо да поеме, колко меко. Това е само амортисьора без пружината. И с настройките на пружините вече става перфектно. Интересно при тях, че имат различни накрайници, които зависи от начина на захващане могат да се ползват. И освен това след тези унибари, които са прекалено здрави, много по-здрави от въпросния гумен тампон. Гуменият тампон с по-нисък ресурс е, а това е много по-здраво. И общо взето има различни варианти, като за всеки джип може да се поръча или да се направи от нула, ако ще да се произведе, точно амортисьор. Това ли е амортисьора, който ще сложите на Вранглера? Значи на този Вранглер ще сложим тези амортисьори, 12-инчови са, хода им е 12 инча, стеблото е 5/8, което е добър вариант за това нещо. Днес ще бъде направена проверка на част от оборудването, необходимо на отбора за оцеляването им в джунглата. Задачата пред тях е да изберат само най-необходимото, като същевременно с това намерят решение как да запазят екипировката невредима, предвид 100% влажност на въздуха в Малайзия. Опитът на Петър от предишните 2 посещения на състезанието показва, че там всичко се унищожава за дни. Основно правило в джунглата е да си подготвен за всяка една ситуация. Едно от най-важните неща това е да имате много добра аптечка, която трябва да бъде направена специално за мястото, на което ще бъдете. Ето, например, това е един страхотен вариант, в който абсолютно всичко е разделено в отделни секции. Така по този начин много бързо човек се ориентира кое къде е пребрал. Следващото по важност, това е да имате стабилно и здраво въже, с него се опъват тентите, с него може да привържете нещо, дори когато се налага да се премине от някъде, затова много е важно да е истински паракорд. В случай, че оборудването ви не е под ръка, то тогава заложете на гривна, изработено от 15-метрово, здраво и надежно въже. Няма как да не обърнем внимание и на системите за пречистване. Независимо дали ще изберете химическа или с филтър, тази система ще ви осигури питейна вода. Когато ни притрябва вода, не можем да я гребеме с шепи от реката или трябва да я пречистиме. Това е една кофа, направена от винил, която е 15 литра, с която загребваме вода от реката, взимаме си и оттам ползваме за готвяне, за пречистване, пълни бутилки. Друго приспособление за съхранение и пренасене на вода са компактните сгъваеми туби. Следващото по важност това са тези различни комплекти подпалки, които помагат при подпалването на огън. Има много различни варианти. Съответно, освен подпалките, които има различни методи за запалване. Хвърля искри с 1100 градуса. Много важна част от оборудването е осветлението, тъй като голяма част от състезанието ще се развива нощно време. Това са множеството началници, които носиме, по няколко за всеки човек. Това са част от тях. Имаме различни видове, те светят насочено, има някои, които светят разсейващо,
Има по-леки, по-тежки, някои са за прехода, други са за самия лагер. И естествено имаме източници на светлина, които са без батерии, тъй като появи влажността, липса на ток и така нататък. Трябва да имаме и нещо, с което да си светнем без да зависим от енергоизточници. Това са стандартни пръчки, които ползват и в американската армия. Като имаме различни варианти, това е най-стандартният, който свети 8 часа. Свещите имат и друго предназначение. Бихте могли да ги използвате за примамване на насекомите към светлината, закачайки ги около бивак. Какво състезание ще бъде, ако не сте подготвени с нужните инструменти? Заложете на комплекти с взаимно заменяеми батерии. Мултитуловете също са част от оборудването, с което всеки един участник трябва да разполага. Останалата част от оборудването ще разгледаме в следващият епизод на предаването, а сега е време да продължим разговора ни с Ивайло за компенсаторните съдове и бъмп-стоповете. Добре, тук виждам още нещо. Ако това е амортисьора, тази част какво представлява? И това е така наречен компенсаторен съд. Значи при него, представи си го в разрез, той е разделен на две. В предната част е азот. Помпът се изключително и само с азот, който прави компресия. В другата част е масло. Тук се събира масло. И при действието на амортисьора, част от него, по този маркуч, се връща в този съд. Освен това, функцията на всеки един амортисьор е да преобразува енергията в топлина. И колкото е по-натоварен той, толкова по-голяма става температурата, която преобразуваната енергия. И точно за това се ползва и също като един радиатор, който охлажда маслото и газта в амортисьора, за да може той да си запази качествата. Колкото е по-натоварен офроуд автомобила, толкова по-големи трябва да бъдат амортисьорите и също време и компенсаторният съд става по-голям. При по-натоварено каране или при спортните автомобили се използват и бъмп-стопове. Това са тези наречени бъмп-стопове. Тяхната задача е вместо гумен тампон, който да спира моста или рамената, зависи от това за какъв автомобил е този специално, за автомобили на рамена. Това нещо гаси също така движението на самото окачване. И по този начин нямаш твърд удар, той също се помпа с азот, много високо, тук е на 200 PSI общо взето. И когато окачването го натисне него, той се сгъва и по този начин имаш меко сгъване. Няма и така наречен удар, рязък удар, за да можеш да загубиш енергия. Те също се делят на различни видове, като колкото е по-голям или тежък автомобил, толкова по-големи стават и те. Ти тук си подготвил 4 варианта. Кой ще сложите на Вранглера? За този Вранглер, това е въпросният, който ще го сложим. Той е най-подходящ. Общо взето, това е 4 инча му е хода на 2 инча диаметър. В следващия епизод на предизвикателството ще продължим работа по състезателния Вранглер с 4-линковото задно окачване. Уникалното при него е, че всички щанги са по посока на движение на автомобила. Задачата, поставена ми от Ивайло, ще бъде да заваря два елемента един към друг. Ще обърнем внимание и на другият проект, по който момчетата работят. Последни щрихи по финализирането му, проверка на токове, поставяне на кой-овари и, разбира се, тест на артикулацията или ходовете на окачването. Rainforest Challenge е едно от малкото състезания в света, в което всички участници, представители на медия и асистенция минават едно и също трасе. Затова ще наблегнем на физическата и психическа подготовка. Съчетанието на планини, реки и кал е терен подходящ за тренировки преди Малайзия. Дали сме достатъчно напреднали с конструирането на джипа? Как приключи нашето среднощно приключение? Справих ли се с ролята на заварчик? Отговор на тези въпроси в неделя от 14:30 и 20:30 часа.